И така, твой ден продължава. Уважаеми зрители, захващаме се отново да търсим истината по отношение на това, ще бъде ли залята България, образно казано, с хиляди бежанци. Нещо, което чухме многократно от опозицията в парламента, след като България беше приета в Шенген по въздух и вода. Аргументът на опозицията, че властта е подписала някакво споразумение, което позволява на Австрия да ни върне обратно хиляди, наистина хиляди бежанци. Това беше опровъргано като фалшива новина от правителството, още в самото начало. Но тази риторика продължава и до днес. Буквално преди няколко дни се коментираше един самолет, който кацна с 18 мигранти. Опозицията поиска да бъдат изслушани и външен министър, и премиер, да се обясни колко точно човека, откъде са дошли. Числото варираше от 18 до 30 и така нататък. Очевидно има още необходимост да се разясни каква точно е картината. Затова поканихме Дафина Кандова. Тя е от екипа на FactCheck BG. Защо? Защото колегите от FactCheck BG се захващат именно с подобни теми, за да търсят истината и да отсеят неверните твърдения, често попадащи в устите на политиците, за съжаление. Дали са подведени или не, достатъчно прочели, аз лично не знам. И да видим къде са фактите. Какво е подписала България и ще ни залеят ли бежанци? Аз лично се паля по темата, за да не всяваме излишна паника в обществото. Здравей и добре дошла отново в нашото студио. Здравей, благодаря за поканата. Така, да започна с това, че България не се е задължила да приеме огромен брой мигранти според каквото и да е, какъвто и да е документ, камо ли анекса към решението на Европейския съюз за прием на България в Шенген. Този анекс, аз съм подготвила една презентация, в който може да разгледаме подробно съответния анекс и какво означава. Да си кажем само какви са нещата, всъщност, какви са ангажиментите, които България и Румъния са поели. Анекса към споразумението като публичен... Той е публичен, освен това. Всъщност гледам реда на презентацията ми. Разбира се, да, водим се по нея. Да. Анекса към споразумението е публичен документ. Имаше обяснения как този документ е бил скриван от нас, как всъщност тайно са били изключвани някакви сделки за прием на мигранти, които... Да, аз лично съм получавала въпроси от депутати от Коларите. Вие знаете ли какво е подписано? Вие прочели ли сте документа? Вие сте прочели вече документа от FactCheck BG. Така, документа ние вече го прочетохме, както предполагам и много други хора. Нали? Той не е таен, да. Той е абсолютно достъпен на сайта на Европейския съвет. Съответният документ всъщност е една бъдеща част от Дъблинския регламент. Той на този етап няма никакъв статут, защото е един бъдещ документ, който предстои да бъде гласуван през април 2024-та. Предстои да бъде гласуван от всички европейски държави и всъщност, като стигне до едно абсолютно съгласие по този документ, той ще бъде включен към Дъблинския регламент и после следва 2 години период, в който тези нови условия, които са добавени, трябва да бъдат по някакъв начин имплементирани от всяка една държава. И през 2026 година вече може да говорим за вкарване на тези правила в сила. Какво казват тези правила? Има ли нещо тревожно, наистина, което да отговаря на тревогите на депутатите от опозицията? Накратко, последствие ще видим и в детайл, накратко това, което този документ всъщност вкарва като ново правило, е една система за олекотяване на разпределението на хората, търсещи убежище, така че да може държавите, които са по външната граница на Европейския съюз, да не поемат по-голямата част от съответните хора. Така че идеята на този документ не е по никакъв начин да бъдат вкарани повече хора в България и Румъния, камо ли в връзка с Шенген. Напротив, идеята да има едно равномерно разпределение, така че всички държави да могат да поемат спрямо способностите и възможностите си, колкото хора е възможно. Видяхме преди малко следващия слайд за... може би предишния вече. Да върнем предишния слайд. Да. Това е един скриншот от съответния анекс, за който се обясняваше, че е протокол, че не знам какво, имаше всякакви думи. Всъщност, аз съм подчертала там, става въпрос за стейтмент или становище. Тоест, този документ все още няма такъв легален статут, който по какъвто и да начин да ограничава или задължава. Или да провокира, казваш, юридически последици. Да, това, което... Всъщност, да, той провокира юридически последици, но те тепърва предстои да бъдат гласувани. Какви ще бъдат те? Съдържанието на този етап няма... е едно предложение. Да, в смисъл, да. Той не е факт. Да. Това исках да подчертая.
Може да продължим с презентацията. Заявени осъществени трансфери към Република България във връзка с прилагането на регламент номер на Европейския парламент и съвета на Европейския регламент. Това е всъщност регламента Дъблин. Точно така. Имаме едни графики, които съм подготвила да видим. Давайте, които показват, колеги, всъщност, това прочетох. Да. Да, какво ни които показва тази график? Показват заявените трансфери, т.е. заявките за трансфер, които са подадени от държавите в Европейския съюз към България, за хора, които да бъдат върнати в България. Това се вижда в синьо. И в червено се вижда всъщност реалните осъществени трансфери към България, които са се случили. И може да се види, че има една огромна разлика между заявките и реалните трансфери. Всъщност, важно е да се отбележи, че големия брой искания за връщане на мигранти води до един малък процент от тези хора, върнати в България. И то е по няколко причини. Първо, голям брой от тия искания за прием обратно в България на бежанци не е придружен от заявление. Освен това, от заявка. Освен това, голяма част от тия заявки е отхвърлена спрямо самия Дъблински регламент, заради закъснял срок или каквато и да е друга причина, която всъщност отменя съответната заявка. Тя вече не е валидна. Освен това, самите хора, които вече се водят бежанци, евентуално, те имат правото да обжалват съответната заявка и съответното решение. И то да бъде отхвърлено също, защото много често те си печелят тези жалби. Тоест, това, което се случва в момента, се е случвало и до сега. Ние спазваме да действа нещо по-различно. Нищо това, между другото, да, беше няколко пъти подчертавано, но очевидно темата продължава да се така подгрява и да се поддържа от позицията. Ами то беше едно... Дължи се на това, че имаше една неяснота около този документ, какво представлява той, каква е неговата... Значи трябва да има по-добра комуникация пък от страна на правителството, за да разсеят подобни опасения. Със сигурност една по-добра комуникация би повлияла ползотворно на ситуацията. Добре, по втората графика имаме ли какво да кажем? Тя е същата. Може ли само да прехвърлим, колеги? Да, благодаря. Тя е същата, просто това е периода от декември 22 до ноември 23, ако не се лъжа. Просто това е един по-дълъг период от време, който са обхванали двете графики. И отново завършваме с това какво представлява анексът към споразумението. Още един слайд имаме финален. Да. Въпреки, че това нещо ми се струва, че го пуснахме и в началото. Не, беше по-различно. Така, да, това са всъщност основните неща, които е хубаво да бъдат така подчертани, че този документ промени условията в регламента по Дъблин. Той не е отделен документ от Дъблинския регламент. Той е документ, който ще бъде една бъдеща промяна в Дъблинския регламент с идеята той да бъде подобрен, защото той всъщност този документ не е бил променен от 2013 насам. И има много неща, които се нуждаят от подобрение. Тогава всъщност е преподписан, да. Да. Така че това е едно бъдещо подобрение на съответния регламент, което ще влезе евентуално в сила през 2026 година. Което не означава, че се подготвя приемане на такива законодателни предложения, които да задължат България да поема хиляди бежанци. Пак не, да го подчертаем. Не, то няма, изобщо няма нищо подобно, което да е споменавано в съответния документ. То всъщност тук просто се подчертава, че България трябва да спазва Дъблинското споразумение. Добре. Благодаря много, че сте се захванали с тази тема и вие, за да може още веднъж да гледаме фактите, а да не гледаме и да не анализираме политическите твърдения, защото, между другото, и експерти, дори в чисто технически план, обясниха, че това няма как да се случи. Да. Дори още в начална фаза в Австрия с жалбите, с исканията, падат в съда и данните на агенцията по бежанците показаха 193 заявления, от които 113 или 115 човека на практика са стигнали до България. Точно обратно така. За една година. Но да. Сега да погледнем към още една тема, която на мен лично ми направи така впечатление, както и на колегите, разбира се. Сайтът FactCheck.bg всъщност става партньор на Мета по отношение на проверката на фактите в България. Поздравления! Благодаря. Ще имате трудната задача, обаче съм убедена да избегнете момента, в който да бъдете уязвими по отношение на цензуриране. Имаше една история такава в държавата, да, ни с една друга компания. Как посрещате тази новина? Как се случи тя? И на практика какви ще са ви задачите, свързани с социалната мрежа, където знаем, че всъщност е най-плодотворната почва, за съжаление, за фалшивите новини?
Точно така. Всъщност, да, факт чек става втория партньор на Мета в България след агенция France Press. Това се случи от вчера, като всъщност факт чек се присъединява по програмата на Мета за проверка на фактите. Ще спазваме абсолютно същите принципи, които сме спазвали и досега. Нищо не се променя в нашата работа. Всъщност това, което това партньорство ни позволява е да преглеждаме и оценяваме точността на съдържанието в българския Facebook и Instagram. И това всъщност няма да променя, нито да ограничава съдържанието в тази мрежа. Тоест, вашата работа не е да докладвате някоя публикация, а по-скоро някакъв вид доклад нашата, за проучване, анализ. Нашата работа продължава да бъде да информираме. Анализ. Всъщност, ние информираме. Това е всичко, да, което ние можем да направим. Това са всичките правомощия, които притежаваме. Всъщност, когато една публикация е маркирана като дезинформация от нас, потребителите ще имат едно предупреждение, че ето, те пак ще имат достъп до нея, но ще имат предупреждение, че тази публикация съдържа отчасти или напълно невярна информация и вече ще имат обоснован избор дали да споделят тази информация, дали да вярват в нея, просто ще имат проверка на фактите. Да, точно така. Това автоматично, между другото, ви спестява онзи неприятен момент да бъдете уязвими в интерес на истината, защото на практика никой няма да сваля някаква информация, вие просто ще проверявате фактите и ще го посочвате на потребителя. Да, също така много държа да подчертая, че проверителите на факти не могат да премахват публикации, акаунти, страници, нямат такива правомощия. Ключово е това, което казваш. Да, важно е да се знае. Много благодаря. Успех пожелавам. Поздравления още веднъж. Има нужда наистина от такава дейност и би следвало да сме горди всъщност, че българска медия, която се занимава с проверка на фактите, факт-чекари от България на практика стават партньори на Мета, защото определено в социалните мрежи избояват най-много фалшиви новини, които се споделят дори изненадващо за мен, когато видимо е, че има проблем с тази информация, че нещо ти подсказват, светят десетки лампи, че нещо там не се навръзва, но това се споделя през хиляди профили. Точно така. Дали фалшиви или истински е вече съвсем друга тема на разговор и е част от играта, образно казвам, но успех пожелавам. Поздрави на целия екип. Мерси. И ще ви чакаме следващата седмица с новия епизод от своеобразната рубрика, която правим тук при нас. С удоволствие. Сега обаче, уважаеми зрители, спираме до тук с Шенген и онова, което ни разказа Дафина и отиваме към Народното събрание, защото